младата рок-група от Ихтиман Айсберг. Основна фигура в състава е соло-китаристът Николай Балабанов, автор на голяма част от песните. На музикантите от формация Айсберг предстоят записи на песни от Иван Калчинов, Иван Пеев и други наши композитори. И така, да чуем рок-група Айсберг с композицията Айсберг. Скупата съм китарен пува, на него песен дар.